влизам в клуба и сега ще ви разкажа една история за мен. Добър вечер. Влизаме във втората част, където ходя по вода. Сега ще ви покажа как се влиза във вода. Разбирате ли как ходя по вода? Не ме интересува кой ме гледа, разбираш ли ме, копеле? Сега аз съм номер едно и ще ви докажа кой е едно. Не ме интересува за никой кой ме гледа. Аз съм едно искрено момче. Разбираш ли бе? Бе, копеле! Не ме интересува, разбираш ли? Аз си номер едно, номер едно, номер едно. Е, това е номер едно. Който ми иска да види, е сега, да ми да види. Разбираш ли? Дай ми да вида! Ето това е! Това е! Историята ходи по вода, две. Историята ходи по вода. Историята ходи по вода! Ето това е моето